Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Защо правим това? Тъй като смятаме, че медийната грамотност е много важна в наши дни. Медиите през последните няколко години се промениха бързо. Здравейте на всички и добре дошли в 10-ти епизод от поредицата Information Matters. Привет! Добре дошли в 10-тия и последен епизод, този път наистина. Сега ще разгледаме гражданската ангажираност и защо е важно да я познаваме. В този епизод ще се запознаем с идеята за гражданска ангажираност и раздвижването, което тя създава в една общност. Ще покажем как концепциите за гражданско участие са свързани помежду си, както и методите и начините, по които всички хора, особено възрастните, могат да бъдат активни членове на обществото. Гражданска ангажираност. Свързана ли е с дигиталния свят? Определено. Можем да бъдем граждански ангажирани лице в лице, но и онлайн. Нека помислим за платформите на социалните медии, откъдето започват толкова много неща, включително предизборни кампании и кариери на политици. Новините по телевизията, радиото и вестниците паралелно играят своята роля в ангажирането с позиции. Ами ако подпишем онлайн петиция за кауза, в която вярваме? Или какво ще стане, ако сме доброволци в онлайн формат? Това също са прояви на гражданска ангажираност. Гражданската ангажираност се определя като практики за промяна в гражданския живот на общността. Това включва развиване на комбинация от знания, умения, ценности и мотивация за постигане на промяна. Тези дейности обогатяват живота на хората и са полезни за общността. Нека назовем някои от многото възможни прояви. Това са граждански действия, гражданско участие, социално сближаване, политическо участие, доброволчество и застъпничество. Всички те са толкова важни в днешния свят и затова искаме да научим повече за тях заедно. Не пропускайте останалите видеоуроци от информативната поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.